Сашто ме изгрева. Влак за Варна. Нашия дом. През последните 8 часа. Май си намерихме още едно хубаво вкъщи. Скоро има много сериозен проблем с паретата. Една свобода да си споделихме небето във Варна. Оле, свири ме, ако искаш. Тък му пристигнах с влака за Варна. От един час съм тук, няма и час. Изявах една баница и се качихме на покрива. Ма приятел Иван там ни доведе на това приказно място. Един много красив покрив, на който просто си е само за нас този покрив. Тая вечер свири ме в клуб Мачете. Утре по това време ще бъда в Истанбул. За 2 седмици ще бъда в Германия. И пътешествието продължава. Но сега съм тук и това е живота, който искам. Който го правя да се случи сега.